Между другото, като споменах дрифтове, само да вмъкна един случай с Витоша. Като един провинциалист, като първата ми работа на първия сняг, като дойдох в София, да се кача на Витоша с Е-класата. Качвам се на Витоша, като аз не се качих... Провинциалист. Всеки провинциалист, като дойде в София, първата му работа на първия сняг е да е на Витоша. И качих се на Витоша с Е-класата. Идеята ми не беше да правя кой знае колко зулуми и глупости, но просто е така да си се попарзалям малко. И ми дойде силата, един-два завоя си ги взех както трябва и решавам, викам, то последния, трети и си спирам. И на третия завой виждаме ни фарове срещу мене, при което фаровете спряха, обаче аз си вървя настрани и пуснаха буркани отгоре. И то беше някакъв джип. Нали, нахейтиха ме, дали съм адекватен, дали имам акъл. Полицай ли? Да. Покрещяха ми, при което стигнахме до двата варианта. Или викат колегите откат да ми пишат акт, или се разбираме помежду си. Разбирането помежду си ми костваше 509 лева. Нали, аз имах 500 лева в портфела, той си ги взе, разтръска, видя, че имам и стотинки, отвори, изтръска си монетите, затвори и си ми върна празен портфела. Само не можах да разбера, ако човек, който го направи и гледа, да ми обясни защо и монетите. Не ми остави за едно кафе поне. Какво му каза? Аз му го попитах в началото, викам, добре, това не са ли много пари за... Той каза, аз ти спестявам 3000 лева и една година без книжка. Демонстративно шофиране, ти си прецени дали са много, ако искаш мога да ти ги върна, ама викам колегите от КАТ и се разбира с тях. И, да, разбрахме се, от тогава ходя на Витоша, но без ръчни, без парзалки и така нататък. За край на видеото е бахти историята. 509 лева. 509 лева, тия 509, особено 9 лева ще ги помна винаги. Викаш 500, ама 9 откъде? Нали, аз не съм очаквал, че мога да падна толкова, нали, защото за мен това си е падение. За мен това си е падение да вземеш 9 лева на монети.